това нещо, почти винаги ще сте доволни от резултат. Ето тук по-внимателно при задните части, тъй като те са от особена важност. Така, но не се заиграйте прекалено там. И така си продължаваме до края. Нали, също и фесването принципно не отнема много време, 15 на минути, освен ако много не се престараете и не почнете да изпипвате всяко пикселче да е точно където трябва. Но това няма смисъл, тъй като почти винаги изглеждат окей нещата и дори да се попрестараете, разликата няма да е особено голяма от непрестаралият се човек, който изрязва същата картинка, примерно. И така, тук продължавам си ряза. Значи виждате на монитора ви, директно виждате на екрана как се правят нещата директно. Аз не обяснявам всяко кликване, просто надявам се вие да ги виждате и после като се упражните, задължително се упражнете, ще усвоите методът, не е нещо кой знае какво. Има и други методи, пак повтарям, не ви задължавам да използвате този, просто този аз лично го използвам и съм свикнал с него, така че реших да ви го демонстрирам. Ако вие си имате ваш метод, често казвам, не знам, що после урока може би завидите и други методи. И просто така, вижте го за обща култура тогава. Така, тук продължавам. Гледаме да не излизаме много извън контура. Тук също. Тук ми е горе-долу права линията, но мога леко да така да подръпна. Да подръпна. Винаги като има старание, има и добър резултат. Ако правите нещата без старание, и резултатът няма да е особено добър. Това мисля, че трябва да ви е ясно. Така. И си ги тифецвате. На бърза ръка. Също виждате, че почти никога няма значение какъв ни е фон, освен ако цветът му не ни съвпада с цветовете на обекта, който изрязваме, както е случая. Тогава се получава леко неудобство. Примерно сега при пелерината, тъй като не може да различиме ясно, особено в случая, когато е полупрозрачна, не мога да различиме ясно докъде точно да изрежем нещата, но все пак трябва да справим. Тук ще го оставя така и после ще го резна по-добре, примерно с гумичка или с нещо такова, ще го поизчистя. Ето така и тук също може би. Така и тук ще го реземе с гумичката, според мен ще стане по-бързо така, отколкото сега се мъчиме с пена за такива малки детайлчета. Значи пена принципно за малки детайлчета не е много удачно да се използва, когато имаме такива мънички. По-добре е с гумичка или някакъв друг метод, екстракт примерно и така нататък. Ето сега изпуснах, мога да върна просто Ctrl-Z и ще си го хвана отново пътя, ако кликнете извън него примерно. И така, също ако кликнете извън него и не дадете Ctrl-Z, можете отново с стрелката да хванем всичко и отново да си избереме Add Anchor Point. Но този път не натискате път, тъй като ако натисна първи ще селектирам първият инструмент, който ни е Pen Tool. Ето така, не ни остава много. Малко по лицето и по ръката още. И това е горе-долу. Също, нали вижте, доближил съм стабилно, така че ги виждам добре нещата. Ето на колко процент? 1055%. Но това зависи с колко ви е голяма снимката. Ако ви е много голяма и с малко детайли, няма нужда толкова да доближавате. Но в случая, понеже изрязваме човешко тяло, имаме повече детайлчета и така трябва повече да доближим и повече да се постараем. Така да се каже, но пък понякога не е хубаво да доближим много, тъй като вече не мога да разбираме какво точно изрязваме. Ето като в случая, примерно тук не разбрах точно кой пръст какво прави. Може би е по-добре да не разбирам всъщност. Ето така, изпуснах си инструмента, но няма проблем. Така. И това е вече, виждате, почти съм готов с моята селекция. Още малко ми остава. И така, казвам ми, че не съм изрязал един и два обекта, затова мога спокойно да го препоръчам метода. Естествено, по-големите професионалисти може да не го харесат, но те затова са професионалисти, защото не харесват разни неща. И така. Тук брадата да не стане много ръмбава. Важничко е. Също е хубаво да не изрязвате картинки с много лошо качество. Ако изрязвате някакви от GSM картинки и такива неща, може да не се получи много добре. По-хубаво е
горе-долу призавършихме. Позавършихме резаницата. Ето така. Тук дори да резна от косата малко не е фатално, защото все пак коса. Who cares anyways. И така. Ето вече мисля, че сме горе-долу готови. Тук ще дръпна малко с алта, виждате. И да видим Actual Pixels. Виждате как съм си го рязан добре, ето пътя точно ми обхваща очертанията на тялото. И сега, за да го изрежа вече, просто го избирам и му давам Make Selection. Значи с Arrow или с Pen или с каквото изберете един от тези Anchor Point инструментите, му дате Make Selection с текста дали ще стане. Едва ли. Не знам, защо са ми го дали така, но както и да е Make Selection избираме, кликваме OK, значи тук Anti-Alias, 0 пиксела, също може да изберете тук някакъв фъдър, примерно ето така, ама за предпочитане не. Значи Make Selection, 0 пиксела, Anti-Alias може да изберете, прави се селекция, ето вижте как сме от таковали и сега избираме, значи важно да изберем слоя с картинката и натискаме Ctrl-Shift-I или ако използвате ICQ, понеже там са някакви малунци и се направи като натиснем Ctrl-Shift-I да се появява ICQ-то. И затова може да изберем Select Inverse и натискаме Delete. Select Inverse просто обръща селекция да не сме селектирали тялото, момичето, ами да селектираме фонът около нея. Натискаме Delete и ето вижте как сме я изрязали доста успешно. Значи аз ви казах, че вижте малко е леко така дървеняшка по краищата, така че ако смалиме картинката би трябва да се поправи, така че хубаво да изрязваме по-големи картинки, но дори и да не е така, ето вижте, ако я смалих, нямам никакви проблеми, всичко ми е окей. Но дори и да не е така, може просто да използваме тук леко, примерно с мъч или blur или таки някакви инструментчета, така че да позаглавим бъвините или просто да се върнем и да си поправим точките както искаме. На случай аз много набързо го направих, тъй като бързах да си завърша урок. И така, сега значи, тук също трябваше да оправим разни работи. Значи ето тук по пелеринката, просто ще си взема гумата, ще избера бръш и ще избера някаква мека гума, ето така от тези меките и ще направя примерно 5-6 пиксела, нещо такова. И тук ще си ги резна, ето това също е един от методите за рязгане. Ето тук също мисля, ето тук трудно ми е да преценя точно какво да изрежа, ама ще го резна така и баси. Не знам сега какво изрежда. Това е някакво много такова специфично. Рядко ще ви се налага такива пелеринки, но трябва да си измислите и да работите около тези проблемчета. И така, също тук мога да изрежа и сайт тази възглавничка, която сме пропуснали. Така вътре отново селектирам. И така, тук поизрязвам. Имам си сега Add Anchor Point и започвам да ги правя по-добре. Ето така. Така и така. Може би ще направим още един-два урока за различните методи за рязане, за да си изберете вие кой ще ви е по-удачен в коректната ситуация, тъй като трябва все пак да гледате и бързо да работите, но пък и да е качествено, така че като имате няколко метода, ще е най-добрето Make Selection, 3 и готово. И така, сам в случай мога да мина леко, с един лек blur, примерно на 5% и така по цялото, ама не ви го препоръча това много. Просто по главата леко.